Да пътуваш в Сицилия е едно, но да вкусиш Сицилия е изцяло друго преживяване. Чуйте как Фиасконаро променя кулинарната сцена на Италия. Всичко започва през 1953, когато Марио Фиасконаро създава семейната джелатария. Будният му син Никола, майстор на италианските десерти, използва възможността да се обърне срещу статуквото. Занаятчийското производство на панетоне започва през 1988, а Фиасконаро бързо се прочува с използването на мана за своя отличен вкус. Маната представлява сладка смола, която добиват от ясеновите дървета в района на Кастелбуно. Днес Фиасконаро се нарежда до най-добрите майстори на панетоне и цифрите го потвърждават. В разгара на сезона производството на Фиасконаро достига до 18 000 кг дневно или 2 милиона панетонета годишно. Може би си мислите, че са плод на промишлено производство, но и сега всичко изцяло занаятчийско се приготвя на ръка от над 220 майстора сладкари. Няколко фактора обуславят превръщането на Фиасконаро в символ на Сицилия. Процесът бавен и търпелив заради естественото втасване на закваската. Съставките – резултатът от непрекъснатото търсене на същността на автентичната селска традиция от шамфастък и портокали до шоколад и скъпоценна мана от Мадония. Екипът. В сърцето на Фиасконаро винаги са стояли хората, които с умела сръчност и експертен поглед създават неповторим сладкиш. Опаковката. Историята и традициите на сицилианското сладкарско изделие придобиват нова форма на изкуство, когато преди няколко години модният гигант Dolce & Gabbana прави колаборация с Фиасконаро. Техните дизайнерски коледни панетонета и великденски коломби впечатляват не само с вкус, но и с визия. Опознайте Сицилия чрез едно от нейните богатства – изделията на Фиасконаро. Ако искате да направите ежедневието си по-изискано, да подобрите бизнеса си, да изненадате партньорите си, доверете ни се. Предлагаме селекция необикновени продукти. Сето, това е всичко.